Здравейте! Аз съм Мариана Беличовска, автор на кулинарния блог за хляб с квас и други печива с естествени закваски Мариана с Бред. В видеото днес ще ви разкажа и нагледно ще ви покажа как могат да се отразят летните горещини на втасването на тестото с квас, ако не бъдем малко по-внимателни, и как е възможно да го спасим, без почти да загубим формата на хляба. Не е тайна, че горещите летни дни са трудни за всички пекари на хляб, тъй като високите температури са катализатор на ферментацията на тестото. Вместо да втасва за обичайните 5-6 и повече часа, както обикновено се случва през другите сезони, през лятото тестото с квас може да втаса и за 2 до 3 часа, че даже и да превтаса, както в случая, който искам да ви покажа тук. Допълнителен катализатор се явяват някои от съставките на тестото. В моя случай това бе млечният кефир, който добавих и който е активен фермент, както и умесването с миксер, където поради механичното триене тестото се загрява и допълнително повишава температурата си. Както знаем, веднага щом вложим кваса в тестото, започва неговата ферментация. Така че е коректно, особено през лятото, да вземем под внимание и това време, както и времето, през което го прегъваме или разтягаме, като общо време за първа ферментация. Подготвих кратко видео с ключови моменти от процеса. Вижте! Замесих общо около 3 кг тесто в миксера, след което го прехвърлих в купа за втасване. Тестото беше с отлична консистенция и с напълно развит глутен, заради което му направих само 2 вътрешни сгъвания. На видеото се виждат добре малките балончета по повърхността му. Тестото нарастваше живо и изглеждаше точно както трябва. И тъй като се бях улисала в други задачи, аз го оставих на плота, където температурата бе около 28-30 градуса, и когато се сетих да го преместя на хладно, то видимо бе достигнало пика си. Още при деленето му забелязах разкъсания глутен. Усетих липсата на еластичност и наличието на голяма лепкавост, които са основни признаци за превтасване. Тази разкъсана повърхност показва точно това. Оформих тестото трудно, тъй като буквално то се разкъсваше в ръцете ми, като 2 от тестата поставих в дървени банетончета за втасване, а третото директно в метална форма за печене. Оставих ги и 3 на студено в хладилника до сутринта. За съжаление не заснех частта с печенето, но след това повторих опита с едно тесто, за да ви покажа принципа на изпичане, който приложих. На сутринта и 3 теста бяха нараснали достатъчно във формите и прецених, че са готови за печене. Прехвърлих 2 теста от панерчетата в метални форми, поръсих ги с брашно и ги сложих в предварително загрята фурна на 240 градуса. Налях малко гореща вода в метален съд на дъното на печката и засякох 6 минути. На 6-та минута извадих 2 теста, втасвали в панерчетата, и внимателно им направих по един основен разрез по дължина, след което ги върнах във фурната да се доизпекат. Другото тесто, което изцяло бе втасвало в металната форма, оставих без разрез, тъй като текстурата му бе напълно разкъсана. Благодарение на това, вместо сплескани и безформени хлебчета, аз получих прилично изглеждащ хляб, който макар и доста превтасал, имаше достатъчно обем и равномерно развита, макар и босбита среда с малки шуплички. Всичко това белези на превтасването. Това е така, тъй като при превтасването връзките на глутена отслабват необратимо и загубват еластичността си. Те не могат да издържат налягането да нараснат и да изградят хубава въздушна шупливост. И в най-добрия случай остават малки и кръгли. Изводите, които си направих. Първо, през лятото, заради по-високите температури на околната среда, скоростта на ферментацията протича почти 2 пъти по-бързо в сравнение с другите сезони. Второ, ферментацията се ускорява, ако замесваме тестото в миксер, ако съдържа съставки богати на захари,
картофи, тахан и други, ако съдържа друг фермент, като кефир, комбуча, плодова ферментна течност и други в състава си, и ако количеството на закваската надвишава 20%. Трето, по време на първата ферментация оставете тестото да увеличи обема си между 50 и 70% максимум. Четвърто, ако температурата по време на месене надвишава 26 градуса и ако е възможно в последния етап на месене, охладете го с малко студена вода или с бучки лед. Ако този етап е преминал, приберете го в хладилника, като на всеки 20 минути го прегъвайте или разтягайте. Така то ще се охлади по-бързо. Пето. През лятото термометърът за храна е вашият най-добър приятел. Не го забравяйте. Шесто. Ако глутенът вече е разкъсан, печете тестото в метална форма, която ще запази обема му. Седмо. Извадете тестото на 6-та минута от печенето и направете един основен разрез по дължина, след което го върнете във фурната и го доизпечете. И не на последно място, бъдете по-внимателни, наблюдателни и гъвкави в схемата според сезона. Надявам се споделеният опит да ви бъде от полза. Желая ви успех!